този пак. Да. Той е една двойка гаранция. Ай му бъркам в устата. Той другата не става мерят. Е, там отпред са прибълти жапанки. Ще дайте му това момче да си фане една риба. О, Иванка, shit, motherfucker. Ще се фане. Ще се фане, като излаем нашите бойци. Ние сме брутални с него, бе. Амиш? Хани, хани. Само да не стане пако да излезе пък другото мая. Защото той е хубав, той е трофейче гаранция. Плюкането виж ли? Ба. Вътре, 15 метра. Внимай отзад да не се ловиш на няколко кука. Айде, дали го хана вече? Анка. Чак май ще трябва да ми лиш. Анка. Не виж? Не. Ево тук сега. Отгоре. Нали? Да. Да, фанате като фане. Отдолу е по тия варица. Ето гледа го там, конец на зарекова. Виж го е там, много е голямо, значи. Голямо се е, усещаме. Да не излезе някой кюфте. Тя ще излезе всяко нещо. Не е въди, ако не е, ако е добре, за какво да я вариш? Май го освободи. Чакай. Той е... Това отдолу, гледай. Браво. И къде ще го вариш? Тук бе. Иде подка. Иде кораб. Тук бе. Кораб, Чакай, Мишо, по-напред. Да, докарай го тук, той е много голям, браво. Много голям бе. Албинос. Не, обинос, Това ще махапи. мечник по-голям. Ники, ела да ме дърпаш. Ники, елата с двамата голяма е. Чакай, Мишо, не пипай линията. Айде сега го фани. Ники, ела. Чакай. Удари го малко, удари го да не става такова. Напипай комеца. Дай ръкавица. Бърки вътре. Дай ръкавица. Готово. Има лоуто. Се откача! Браво, Леко, так бата. Так бата, давай, тук. Се откача! Дай ми колко куки има, браво, Ванка. Дай го примерим. Ето, да без. Гледайте за какво нещо, момчета, става въпрос тук. Да без. Чакай метъра бързо, Ники, фащай там. Чакай. Чакай, че ще са... 2 и нещо. 20. Той се е сгазил се, сгънал се. 2,10, 2,15 го служа. Добре. Колко показва там, бе? 2,10 показва. Сгъната. Не сгъна така, надълго. Дебел хубав сон, много. Нали, аз тук му слагам 5 см. Каква глава, човече, вече, тук за какво говориш? Я така? Така. Идвай да се Чакай. от него. Миши, чакай. Дай го долу. Ай, сега го... Колко е там? 2,12. 2,12. 2,12. Ма дебел много. Вижте за какво нещо става въпрос. Бати кавест. Бати чулото. Снимайте го, че ще дам час да приготвим с това.